Здравейте, приятели! Аз се казвам Калоян Кралев и съм управител в автосалон Кралев Ауто. Правя това кратко видео, за да се опитам да ви помогна да направите правилния избор в покупката на вашият автомобил. А именно, като се зададете няколко въпроса и си отговорите на тях, ще придобиете представа за какъв автомобил точно трябва да се здобиете. А именно първият, от който трябва да зададете, е къде ще се кара този автомобил. Дали ще бъде в градски условия на къси разстояния, дали ще бъде в градски условия на дълги разстояния, защото има и такъв вариант. Ако вие живеете в единия край на града, работата ви е в другия край на града, посредством което е свързано с околовръстно шосе, това също може да се брои за извънградско. Или ще се кара извън града. Колко често ще се кара този автомобил? Дали ще бъде един път на ден, дали ще бъде целодневно, дали ще бъде един път на седмица или един път в месеца, това също е много важно, което трябва да знаете. За какви нужди ще се използва автомобила? Дали ще бъде за лични нужди, дали ще бъде за бизнес, дали ще бъде за семейен автомобил. Това също е много важно при преценката и избора на автомобил. Да не се окаже така, че купувате си за лични нужди, а се оказва, че ви трябва за семейен автомобил, който е по-голям, ако имате деца, или за лични нужди с 3 врати, така че това също трябва много добре да си го помислите. Една от следващите точки, която е бюджета, който е също много важен. Трябва да си определите един бюджет, от който да знаете, че след него има още няколко разхода, които трябва да направите. Това е регистрацията на автомобила, това е обслужването на автомобила, да се прегледат всички масла и филтри, които трябва да се сменят, да се огледа цялото на автомобила. Ако няма гуми, да си купите и гуми, и ако автомобилът е по-скъп или вие искате да се направите каско за ваша сигурност, да имате нужните средства. Така че ако си отговорите на тези неща, на тези няколко прости въпроса, ще може да придобиете кратка и ясна представа от какво точно имате нужда, а същевременно и да направите правилния избор, защото знаете, че всяка една покупка на автомобила, тя е съпроводена с много разходи след това, така че за да не се наложи да го купите, да го регистрирате, да го обслужите и да се наложи да го продавате, което може да ви накара доста сериозно да намали вашия бюджет спрямо първоначалната ви инвестиция. Така че надявам се това видео да ви е било полезно. Това е от мен. До скоро!